Допреди по-малко от година Мария, Танка, Стаменчо и Джиджи са живяли и получавали грижи в специализирани институции за деца с увреждания. Проект „Детство за всички“, проектът за деинституционализация на грижата за деца с увреждания в България, който Държавната агенция за закрила на детето реализира в изпълнение на план за действие към Националната стратегия „Визия за деинституционализацията на децата в Република България“, планира за тях по-добри условия за развитие, възможности за индивидуална грижа, внимание и лично пространство. Задачата пред нашата държава е изграждането на мрежа от социални услуги в общността, които да заменят системата на познатите от миналото специализирани институции. Тази мрежа от услуги включва и ново и различно място за живеене в малки групови домове за деца от институциите, които не могат да бъдат със своите семейства или да намерят нови родители. През 2010 година, когато стартира проектът „Детство за всички“, почти 1800 деца над 3-годишна възраст и младежи с увреждания са настанени в 23 дома за деца с умствена изостаналост, един дом за деца с физически увреждания и 31 дома за медико-социални грижи за деца. По това време капацитетът на специализираните институции е средно 55 деца. В някои от тях броят на децата надхвърля 100, което прави прилагането на индивидуален подход почти невъзможно. Институциите са разположени предимно в села, на места, до които пътят само стига, но не продължава повече. Увредените деца живеят в изолация, далеч от своите близки, далеч от компетентните професионалисти, от които се нуждаят, далеч от очите на хората. За децата и семействата им често няма алтернатива на институционалната грижа. Връзката между тях се къса. Амбициозната цел пред екипа на проект „Детство за всички“ е нова философия на грижата за деца с увреждания. Ако търсим само една дума, тя е промяна. Като цяло деинституционализацията е процес на промяна, а тя е именно предоставяне на среда близка до семейната за деца, които нямат друга алтернатива. В основата на планирането на новите социални услуги стои анализ на състоянието на всяко от децата с увреждания, настанени в специализирани институции. Направената подробна оценка обхваща всички важни аспекти на грижата за децата и включва данни за физическото и психическото им развитие, потребностите им и факторите на средата и семейството. Вместо да тръгнем по лесния път, в населеното място, където вече има специализирана институция, да построим няколко нови сгради и да настаним в тях всички деца от институцията, произволно разпределени на няколко групи. Ние избрахме да оценим подробно потребностите на децата, да потърсим техните родители и да оценим възможностите на родителите да поддържат връзка с децата си. И след това, на базата на събраната информация, да планираме да създадем новите сгради там, където наистина има нужда за тях. Наред с уврежданията и живота в изолирана среда, от не по-малко значение за състоянието на децата в институциите е и прекъснатата връзка с родителите. Ето защо в рамките на проект „Детство за всички“ са изследвани и желанията и възможностите на семействата да поддържат контакти с децата си. Установено е, че над 70% от родителите на децата са загубили всякакви връзки с тях. Въпреки това, почти половината от родителите и близките са заявили желание да видят децата си отново. Ние често получаваме въпроса: защо търсите родителите? Защо изобщо си правите труда? Това са хора, които са изоставили децата си, които са се отрекли от възможността да бъдат родители. И отговора на този въпрос е: винаги си струва да намерим родителите на едно дете, защото ние не искаме от тях всичко или нищо. Ние не искаме от тях да бъдат 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата родители, защото те очевидно не могат да се справят с това. Но всеки час, който биха могли да отделят в общуване с тяхното дете, е много ценен за детето и помага за неговото развитие. Важен извод от изследването на родителските нагласи е, че за да се работи ефективно за поддържане на връзка между децата и техните близки, е необходимо детето да ползва резидентна услуга, която е в близост до семейството.
Това са деца, за които целта е да бъдат върнати най-близко до биологичното семейство, за да не бъде прекъснат този контакт между детето и родителя или дори да не го е имал той да бъде създаден. Причината всичко това да се случва по този начин е, че крайната цел на деинституционализацията е не просто фактическото закриване на специализираните институции, а осигуряването на по-добри условия за децата, които досега са живеели в тях. Съвкупността от мерките за деинституционализация, приложени за всяко дете в неговия конкретен случай, да доведат до скъсване с институционалния модел на грижа за децата с увреждания. Същинската промяна в начина, по който се отнасяме към децата от специализирани институции, означава извеждането им да става само след като за тях е планирана и подготвена алтернативна грижа, която отговаря на индивидуалните им потребности и е съобразена с тяхната лична съдба. Всяко едно дете се нуждае от индивидуална грижа и подход. И е важно да се отбележи, че не хората, работещи в институцията, са виновни за нещо, а самия модел, индивидуализиране на грижата не може да се случи с малко персонал и много деца. Мария, Танка, Стаменчо и Джиджи са пристигнали в своята нова цветна къща, центъра за настаняване от семейен тип в Чирпан, доста объркани, плахи, не знаещи какво да очакват. Посрещнати са от хора не по-малко притеснени, но решени да помогнат на децата да се успокоят, да се адаптират и да станат техни приятели. Първото дете, което дойде, беше малко стреснато, може би, като се появи, като го доведоха. И тя много се зарадва всъщност на нашето присъствие, защото ние бяхме усмихнати, лъчезарни, с добро отношение към нея. Тя явно усети точно това. Тя посрещна останалите деца на следващия ден, които пристигнаха. 5 бяха децата втория ден и изведнъж къщата ни оживя. Направихме едно голямо тържество, в което всеки се движеше неориентирано. Също бяха някак си потиснати, не познавах обстановката, разтревожени, някои плачещи, други не даваха да ги докосна. В последствие всяко едно от децата започна да разпознава собствената си стая. Всеки си избра легло, което да му хареса. Много ясно изразени бяха техните увреждания. А сега като че ли има доста напредък. Трудно им беше да дъвчат. Не бяха усвоили това. Имаше едно от най-увредените деца, което беше най-зле. То даже не можеше да ходи. Сега ходи, прехвърля се от едно легло на друго, взема си пантовките, обува ги. Всяко едно от децата е надало между 4 и 6 кг и е пораснал между 5 и 7 см. Няма човек, няма институция в този град, която да не се отнася добре към нашите деца. Всичко, което е било необходимо да се направи за тях относно тяхното здравословно състояние, относно техния комфорт, лична хигиена, няма човек, който да е отказал да предостави някакъв вид услуга. А пък да ни говоря на хората, които се обгрижват тези деца. Те са с толкова положително настроение към тях, толкова грижа, толкова истинска любов към тях. Не мога да забравя първите дни и нощи, в които заедно с членовете от екипа сме си споделяли и сме се звъняли още рано сутринта да питаме как спаха децата. Ама какво точно се случи? Ама кажи ми подробно. Интересен факт е, че с едно изключение, никоя от дамите в екипа не е работила в дом за деца преди да постъпи в този център. Но те в момента живеят за тези деца. Те дават всичко от себе си за тези деца. Първия ден, когато дойдох, мисълта ми беше, че надали ще мога да се справя. Не бях идвала никога в центъра, просто бях чувала слухови от общността. Всички са изключително очаровани от това, което виждат в нашия малък дом, защото знам, че хората очакват да видят нещо, което е съществувало в нашата държава преди 30 години. Не очакват да видят толкова добри условия за живот, не очакват да видят и такъв добър персонал или толкова добри хора, които полагат грижи за тези деца с увреждания. Сега, след вече близо 6 месеца, мога да кажа, че тази интеграция се случи по най-добрия
най-добрия начин. В Чирпан сме, за да потърсим промяната и да я намерим в усещането за топлота и семейство, усещането за вкъщи. Гостуваме на Велики четвъртък. Вълнението е огромно. Всяко дете иска да направи най-пъстрото и здраво яйце. Бои, картинки, четки. Детегледачките са замесили тесто за корабийки. Навсякъде мирише на вкусно. Мирише на домашен уют. Това е Джиджи. Истинското й име е Джейлян. Попитахме за хубавата й прическа и ни обясниха, че всички деца от центъра посещават фризьор и могат сами да избират как да изглеждат. Джиджи ходи на училище, заедно с децата, които растат в семейства с родителите си. Посещава и група за народни танци. Децата я приемат много добре, работят всички заедно. По принцип народните танци страшно много сплотяват колектива и децата са единни и танцуват с голям интерес. За нея бих казала, че е прекрасно дете и работата ми с нея ми се отразява много добре. Изключително съм благодарна на родителите на децата в училище, родителите на децата в детската градина, както и на педагозите, които работят с тези деца. Приеха прекрасно детето, всички подаряваха по нещо в началото. Обградиха я с любов, защото тя не говореше, в момента говори прекрасно. Децата я харесват, нали, общуват си с нея, помагат и междучасията играят си заедно на народна топка, нали, ходят на павилионите заедно, на стола, на закуска, на обяд. Моята дъщеря е в класа на Джиджи. Всяка вечер, когато се прибере в къщи, започва да говори как пише ли буквички, пише ли цифрички, как Джиджи се опитвала да пише единицата през едно квадратче и кога успявала, кога не успявала. Дечицата, които са в класа, по същия начин подхождат чисто по-детински, но наистина искат да помагат, защото може би родителите помагат в тази посока. Много подаръци сме давали на Джиджи. Всички много й харесват. Ние сме приятели с нея. Много се радваме, че е точно в нашия клас. Винаги децата й носят и споделят това, което имат с нея. Ние с Джиджи се разбираме много добре. Помагам и да отиде на павилиона. Отделям и от джобници няколко стотинки. И тъй като Джиджи е дете със специални потребности, тя има нужда от по-чести почивки. Но и това не е проблем за никого в училище. Почива си и целият клас, госпожата, като каже тихо Джиджи спи, и всички през целия час и цялото междучасие кротуват, стоят и пишат кратко. Като всяко малко момиченце, Джиджи много обича куклите. Повива ги, облича ги, разнася ги из целия център, показва ги, хвали се с тях, както майка с детето си. Така се ражда идеята на логопеда Катя Христозова да съчетае приятното с извънредно полезното за развитието на детето. Тя решава да научи Джиджи да пее песнички и да казва стихчета на куклите. Тя иначе говори малко бързо и замазва думичките, не ги изговаря добре, не ги изговаря до край, но когато казва нещо в стих, римувано, от един малък израз всъщност го усетих, тя го каза много правилно. Така започва работата им по заучаването на едно стихотворение. Катя избира любимия си стих от любимия си поет, Чирпанлията Яворов. Само че умствената изостаналост на детето доста затруднява съхраняването на информация. И Катя решава да работи не само с думи, а и с цветове. Слънчевите цветове, които тя избира, когато рисува, явно я привличат. В началото надеждите за успех не са големи и всички от екипа на центъра са малко скептични към начинанието. Но Катя предлага на Джиджи да се захванат с това предизвикателство. Тя се съгласи веднага. Дори и така беше много въодушевена. И когато се затрудни, усетих, че тя започва да се отказва. И това беше един момент, в който ми трябваше някакъв стимул. И нашата ръководителка й обеща, че ако научи това голямо стихотворение, ще купим най-хубавата кукла, която тя си избере. А бебето за нея е мечта.
Децата ми се моли. Не искат. Не обещават. И не обещават те. Две хубави очи. Музика. Очи. Две хубави очи. Душата на дете. Браво! А това е Мария. Не може да не обикнете Мария. Тази усмивка и тези изкрящи, пълни с веселие очи не се забравят лесно. Мария не може да говори, защото не чува. Но очите й говорят много. Заедно с Стаменчо и с братчето си, тя ходи на детска градина, където също има празник днес. А това е Танка, сестричката на Мария. Танка ходи на репетиции на мажоретния състав. И всички там я обичат. Даже те с удоволствие очакват и когато се налага тя да отсъства, просто се чувства нейната липса. Тези от вас, които имат деца и домашни любимци, знаят какво другарче може да бъде кучето или котето за едно дете. Кученцето и детето се разбират по техен си начин, на език, който възрастните са забравили. И си дават толкова хубави часове на игри, разходки и ласки. Това общуване е безценно. Ето какво се е случило една вечер пред цветната къща в Чирпан. Излизайки при вечер от центъра, пред вратата намерих кученце, което беше с счупени крака и съответно с цялостна деформация. То беше направо изкривено. В последствие установих, че очите са му засегнати. Не знам точно тогава, не знаех какво точно му се е случило. Беше цялото в бодли. Кучето беше наистина безпомощно и валеше. Съответно, децата нямаше как да не видят, защото изпращайки ме, те винаги са на вратата. Заведахме животното на лечение. Оказа се, че наистина състоянието му е много сериозно. След 10-дневно лечение кученцето било изписано. На дневен ред останал въпросът какво да правят с него. Започнало звънене по приюти, но от всякъде им отговаряли, че места няма. Тогава екипът на центъра се събрал и взели решение кученцето да остане в дома като приятел на децата. Децата бяха много щастливи. Направихме къщичката, съответно кученцето сега си е тук при нас в двора. И когато времето позволява, децата също се ангажират с слагането на храна и грижата за кучето. Просто то стана част от нашето семейство. Наистина, казва се Ангела и всички деца му се радват много. Казват, че очите на животните говорят езика на любовта. Може да си купите много скъпо породисто куче, но никакви пари не могат да го накарат да маха с опашка. Това може единствено любовта. Децата тук са получили много добър урок за това какво означава грижа. Сега те си имат кученце, а то си има деца, с които да играе. От децата нашия екип научи много. От тях научихме, че е хубаво да бъдем по-откровени, независимо от предразсъдъците, които имаме като възрастни. Значи една усмивка на едно дете е достатъчна, за да продължа напред. След като се тръгваме, като приключи работния ден, те винаги не изпращат. Между другото, ние от тях получаваме толкова много любов, че понякога се давам сметка, че дори вкъщи ние получаваме. Сутрин, като дойдеш на работа и виждаш, че има една оставена рисунка, на която пише за Мария с любов и има написана дата и от кое дете. Просто това е усещане, което ни мотивира да даваме все повече от себе си.
Над 1100 деца и младежи с увреждания намериха своя нов дом и своите нови приятели в цветни къщи като тази. Истината е, че когато са, според мен, в по-малка общност, както са тук, те много повече се опознават едно от друго, повече започват самите те, нали, да се изявяват и като личности и да се съревновават, нали, помежду с другите, за да изпъкнат. И това води много повече и много по-добре до самото им израстване на децата. Това е целта на целият процес. Децата да се почувстват вкъщи. Важното е да го усетят като свой дом. Това е много важно. Да усетят топлината и обичта на хората. И друго изключително важно нещо. Децата имат достъп до качествена медицинска и образователна грижа, прекарват активно деня си, общуват със своите връстници. Услугите, които в момента се предоставят по проект. Ние обаче в рамките на тази година сме предвидели 30 000 от общината за дофинансиране на този вид услуга. Ако тези пари не са достатъчни, може би в края на годината ще се наложи актуализация. За сега се справяме. И най-голямата мечта е наистина тези деца да намерят дом. Дали ще е в биологичното си семейство или ще бъдат осиновени, наистина мечтата ми е да видя тези деца в реална семейна среда. И наистина процесът на деинституционализация не трябва да бъде спиран до създаването на тези социални услуги. Процесът на деинституционализация ще завърши и ще е истински тогава, когато децата наистина намерят дом. Една от дейностите, които вършим, е повишаване на родителския капацитет. 4 от децата поддържат връзка с родителите. Като говорят за връзка, значи родителите идват в центъра. Мога да кажа, че често идват. Някои от децата, които се посещават от родителите, имат интерес до там, че когато се мине повече време и не е дошъл някой родител, те питат, интересуват се и работим в тази посока усърдно. Хората винаги казват, времето променя нещата. Всъщност, идеите променят нещата. Хората променят нещата. Любовта може да лекува, тя може да прави чудеса. Тя ни дава крила. Реалната деинституционализация, към която се стремят всички, ангажирали себе си с тази кауза, всъщност е качествена промяна в живота на децата с увреждания и на техните близки. Но основната цел е връщането на децата в биологичните семейства, връщането на децата в семейна среда. И не е правилно мнението и становището, че създаването на тези центрове за настаняване от семейен тип трябва да бъде края на деинституционализацията. От тук тези врати също трябва да бъдат затворени и да бъдат отворени вратите на семействата. Това е един дълъг път. Проект Детство за всички може да се разглежда като решителна крачка по този път, който стои пред всички нас. И този път е всъщност пътя на разбирането и на приемането на нуждите на децата с увреждания, както и на тежките травми, с които се борят техните семейства. Това е пътят, който не свършва, а продължава.